Пред вас е водна помпа на Райдер с мощност 750 вата. Както виждате, целият корпус е метален. Максималната височина, на която работи помпата, е 20 метра, максималната дълбочина, от която може да черпи вода, е 9 метра. Турбината също е метална, както и корпуса. Пресенителните размери са 1,5 цм. Помпата може да бъде закупена от нашия онлайн магазин на адрес железяре.com.